Здравейте, скъпи приятели, здравейте, скъпи светии, Божият мир и благословение да бъде на вас, Божията благодат и спасение да бъде на вас и на вашия дом. Днеска искам да поговоря относно с какво започва Бог, какво е покаяние и какво е кръщаване в Отца, кръщаване в Сина и кръщаване на Святия Дух. Ще започна, разбира се, с какво започва Бог. Разбира се, Бог започва с покаяние, изповед своите грехове, изповядваме своите грехове и признаване на своите грехове. Както е казано в Божието Слово, обърнете се към Бога и дявола ще избяга от вас. Приближете се към Бога и дявола ще избяга от вас. Затова е много важно покаяние, за да се приближим към Бога. Покаяние и изповед на своите грехове и промяна на своето мислене. Това е покаяние, да се стремим към съвършенство, повече да не грешим, да оставаме в чистота. Какво означава кръщаване в Отца? Кръщаване в Отца означава да се потопим в любов към Бога. Кръщаване в Исуса Христа означава потапяне в Исуса Христа за прощаване на греховете. И тогава приемаме Святия Дух. Това е второ начало на учението на Исус Христос. Също има и първо начало. Това е важно да се знае, за да се израства и духовно по-нататък. Бъдете благословени, скъпи приятели, Бог да ви благославя. Покайте се и вярвайте в Евангелието на Исус Христос. Исус Христос идва. И важно е да бъдем готови. Амин. Бъдете благословени.